Под мотото «7 години вкусни усмивки» премина 7-ият рожден ден на популярната българска марка местни продукти Леки. Десетки приятели и партньори на Леки се запознаха с високотехнологичното производство на продуктите и лично се увериха, че очакванията и вкусовите предпочитания на потребителите са приоритет на марката. Още от сутринта домакините отвориха врати на модерната си фабрика. Експертите, грижещи се за безупречното качество на местните продукти, разкриха 7-те тайни на вкуса на Леки. Прецизната съвременна технология, която гарантира постоянното качество и обичания вкус на Леки. Ведро и празнично настроение съпътстваше празника. Гостите бяха завладени от 7-те чудеса на вкуса на Леки. 7 маси с по 7 ястия, приготвени от 7 продукта на марката. При посрещането на празничната торта, Леки получи специален музикален поздрав от Десислава. Песента «Леки Бърдей». Зад всеки наш продукт стоят качество, вкус и емоция на достъпна цена. Именно този микс от подправки вече 7 години прави продуктите на Леки желани и обичани.